Здравейте, приятели! Поредният епизод от нашата поредица за представянето на оръжието на дедите ни. Тази хубава инициатива на нашия клуб. Днес смятам, че вече е време да минем към оръжия с те наречените по-дългоцевни оръжия. Оръжия с по-дълга цев. Или както е придобило гражданственост наименованието пушка. Две са основните разлики между дългоцевното и късоцевното оръжие. Първо, цевта, както забелявате вече тук, макар че това е сравнително къс екземпляр, това е те наречената пътническа пушка, пътническо шишене, но виждате, че тук цевта е доста по-дълга, отколкото на пистолетите. И после, самия приклад, ложата, полуложата и ложата са направени така, за да може оръжието да има опора в рамото на стрелеца. За да може да се поеме така наречения откат, т.е. възвратното движение на цялото оръжие при изстрела и това да не повлияе на точността на попадението. Както казах и преди малко, в случая става въпрос за така нареченото пътническо шишене. Тук трябва да обясня две неща. Първо, защо шишене? При самото начало на производството на огнестрелно оръжие не е имало особена разлика и деление между оръжия, използвани за лов, и оръжия, използвани за военни действия. Затова отначало много разпространени са били така наречените оръжия тип бойлия. Бойлия не само заради дължината на самото оръжие, което е било един човешки бой, общо взето, казано, но и за това, че става въпрос за оръжие, което е с гладка цев, гладкоцевно, и заради това то би могло да стреля както с единични проектили, единични куршуми, така и с така наречените дробинки или съчми. Защото двояка е била, както казах, функцията на оръжието и за бойни действия, и за лов. Плюс това, на всички ни е ясно, че легендите за хайдутите, които постоянно ядяли чевермета и не са имали проблеми с изхранването, са си само легенди. Много пъти хайдушката дружина е трябвало да се задоволи и с дивеча, който е намирала в планините и хребетите. Т.е. всичко, което е минало наоколо, можело да бъде и е трябвало да бъде използвано за храна. И тогава в съображение са влизали така наречените дробинки или съчми, с които стрелят гладкоцевните оръжия. Недостатъка обаче на гладкоцевните оръжия е тяхната възможност да достигнат целта на сравнително малки разстояния, 60-80 метра максимум. Когато обаче става въпрос за достигане на цел, която е на 150, 200, 250 метра и така нататък, тогава започва втората насока в развитието на огнестрелното оръжие, така наречените шишанета. При шишането, за разлика от гладкоцевното оръжие, тъй наречената бойлия, цевта е с нарези. Отначало тези нарези са били прави и геометрични под формата на шестоъгълник. По-късно са правили в определена посока лява или дясна, оборот и половина и така нататък с развитие на огнестрелната традиция. Това нещо е дало възможност проектила да бъде изстрелян с много по-голяма скорост, с много по-голям заряд. Затова способства и тази дебелостенност на цевта, както забелязате тук, тя е доста масивна и доста здрава, за да може да издържа на претоварванията, а както е известно, най-голямото натоварване за огнестрелното оръжие е точно в тази зона и в момента, когато проектила напуска края на цевта. В случая цевта отново е дамаскова и е направена по цялата си дължина шестостенна,
Докато при повечето от екземплярите тип бойлия, тя е шестостенна само в началната си част, така наречената горивна камера, докато в следващите по-нататък части тя е по-тънкостенна и обла, гладка. Тук обаче не могат да се допускат такива елементи. Тук всичко трябва да бъде много здраво, много масивно и с цел достатъчно голям заряд и достатъчно голямо разстояние за поразяване на целта. Както виждаме и тук, вече има основните елементи за точно прицелване, така наречения мерник и така наречената мушка. Какво друго е характерно за тези оръжия? Първо казахме, нали, това е пътническо шишане. Пътническо шишане, защото виждаме един по-фин и нежен като размер и като структура на приклад, който е много тънък и много и леко скъсен, но при него, както при всички шишанета, както повелява традицията, като голяма част от бойлиите, сечението е петостенно. Виждаме 1, 2, 3, 4, 5 стени. При по-големите екземпляри това нещо е много по-масивно и по-голямо. Тук обаче поне става въпрос за нещо, което трябва да се носи ежедневно на дълъг път, на кон и така нататък. Става въпрос за приклад и полуложа, които са по-къси, по-фини и по-леки. Тази дължина на оръжието също е удобство при носенето му ежедневно на по-големи разстояния на кон и така нататък. И така нататък. Ако трябва да говорим за приклада, основният материал, от който са правени прикладите, е орехово дърво. То с времето е доказало своята здравина, своята красота като фладер и по този начин, разбира се, и други материали дървени, други видове дървета, дървесина се ползват за приклади, но ореха като че ли е останал цар на прикладите и това му свойство се ползва и до ден днешен. Може би всички знаете, че едни от най-скъпите и най-красивите екземпляри съвременно оръжие също са с приклад от орех, от така наречения селектиран орех, с много красив фладер, много красива рисунък на дървесината. При този екземпляр имаме едно интересно преминаване от мюсюлманската към християнската традиция. Защо? Най-вероятно оръжието е трофейно, защото по долната част на приклада има запазена типична окраса от рязана месингова ламарина, което е точно по анадолската и трабзонската традиция. Това нещо не е характерно и не се е правило никога на Балкански полуостров. Но понеже след това шишенето е станало собственост на човек, който е бил с християнско вероизповедание, тогава приклада във видимите му части е украсен с друга окраса, която е под формата на куполи на църкви или на камбанари с по два кръста. Един кръст, който би обозначавал мястото на олтара в църквата, и втори кръст, който е характерен за купола на църквата или на камбанарията. По този начин собственика на това оръжие е подчертал своята верска принадлежност и се чувства по някакъв начин спокоен за това, че оръжието му показва и го защитава като християнин. Другото характерно за окрасата на тези оръжия от средновековието и много характерно за нашия район, както и за целия периметър на съвременна Турция, заедно и с Иран, е окрасата с тези красиви месингови звезди. Те са различни по размер, различни по форма, при различните екземпляри са различни по брой. Много е трудно и сложно производство дори на една такава месингова звезда. Тя представлява
малка тръбичка от месинг, в която много по красив и симетричен начин са вложени парченца месинг и парченца черен биволски рог. След като това нещо се шлайфа по определения начин, добива тази характерна красота, която имат месинговите звезди. Тук виждаме по-голяма, тук виждаме по-малки екземпляри, а в тази част на приклада има и съвсем малки екземпляри от те наречените месингови звезди за окраса. Друга характерна окраса са месинговите гвоздейчета. Те също по определен начин и традиция са подредени, като при много от екземплярите окрасата е много по-разкошна. Но понеже тук казахме, че говорим за оръжие, което е, грубо казано, сменило вярата си, т.е. било е принадлежност на мюсюлманин, след това е станала християнин, тук окрасата е останала малко по-семпла, но също достатъчно впечатляваща. Знаем, че характерен за Балканите е соларния символ и тук го виждаме на всички стени на приклада. Това символично изобразяване на Слънцето с слънчевите лъчи. В по-уязвимите места на приклада доказала себе с годините е костта. Така че виждаме в зоните, където имаме по-голямо натоварване и по-голяма ранимост на приклада, има направени много красиви вложки от кост, които също са украсени според традицията с месингови звезди. По същия начин е направена защитата на спусъка. Тук отново имаме и поспусъчна скоба, която лека по лека е придобила популярност при този тип оръжия. При най-старите спусъка е бил гол, без защита. Подобна костна защита и украса има и в най-предната част на приклада, на полуложата, където също е място, което е лесно за нараняване, за пукане, за нацепване, както казваме ние, и също има финна окраса от месингови звездички. Други елемент, който е интересен при тези оръжия, са скобите, които придържат цевта към приклада. Тези скоби трябва да бъдат хем много финни и красиви, хем и с порядъчна здравина, която да осигурява неподвижното монтиране на приклада, на цевта към приклада. И когато се произвежда изстрел, тук да няма никакви излишни движения, никакъв луфт. Механизма при шишенетата е средиземноморски тип. Обикновено всеки майстор е преценявал колко масивен и по кой начин да осигури закрепването на кремъка. Има различни методи, различни начини, но при всички положения тази част, тъй нареченото чукче, представлява мъничко менгеме, което с кожна ставка, вложка, придържа кремъка, който при зареждане на оръжието, с предната си част ще се удари в стоманеното огледало и ще произведе мощна искра, която да запали барута, който е сложен в така наречения подсип, а след като запали барута, той ще запали количеството заряд в цевта и ще може да се произведе изстрел. Тук, понеже оръжието е преправено, механизма е много фин и сравнително не толкова масивен, но за тази дължина на цевта и за този размер на цялото оръжие, той е точно на мястото си и работи много добре, въпреки това, че не е толкова широк, толкова масивен и с такава голяма площ на удар на кремъка върху огледалото на подсипа. В случая нямаме или може би не оцеляла окрасата, която при повечето оръжие има на самия механизъм. Самия механизъм е окрасяван и с сребърни или златни вложки, с инкрустации, това, което е пожелал клиента, това, което е можел да предостави и майстора. При този тип оръжия, понеже окрасата е била съществен елемент от оръжието, много често майсторите са използвали услугите
на бижутери, които са работили в същото или съседно селище, като по този начин се е получавало едно комбиниране на уменията на оръжейника с уменията на бижутера. В онези години украсата и външния вид общо взето на оръжието при азиатските народи, а по-късно пренесени на Балканите, е показвало мястото на съответния човек в йерархията на обществото. Така че, колкото по-украсено и колкото по-пишно е било оръжието, колкото по-скъпо е било то, предполагало се, че и неговия собственик заема по-високо място в йерархията на обществото. Разбира се, тази традиция лека по лека отпаднала. Тя е била характерна за онези времена, но когато всяко оръжие се е произвеждало индивидуално и не е имало две оръжия, които общо взето да си приличат. По-късно с навлизането на мануфактурното производство, а после и с развитието на оръжейните мануфактури и оръжейните фабрики, се получава тъй-нареченото унифициране на оръжията. Тогава голямо количество оръжия изглеждат по един и същи начин, произвеждат се по един и същи модел и тази красота, тази самобитност на оръжието лека по лека е останала в миналото и слава Богу, че има запазени такива екземпляри, които да ни я покажат. Защото иначе как ние щяхме да придобием представа как е изглеждало и как е функционирало оръжието на нашите деди. Надявам се, че ви беше интересно, приятели. Ще продължим и със следващи издания.